Това е Студио Банкер, аз съм Емил Янев. Това лято, само в рамките на един месец, Франция на 2 пъти отвори своя дебел учебник по демокрация и обществознание. Веднъж по време на извънредни парламентарни избори, където показа как едно модерно общество може да се справи със своя общ враг във вид на някакъв злонамерен субект. След това последва Олимпиадата, в която чрез откриване, закриване и обилна спортна програма пък показа изключително много културни и естетически достоинства, също така адекватни на днешния ден и днешното време. Сега, преди да се е развихрила у нас предизборната кампания, където пък ние ще покажем какви са нашите политически нрави, демократични разбирания, обществени отношения и културни критерии. Винаги сме го показвали много ярко, за съжаление. Преди това да отправим поглед към корените на тази огромна френска култура, където е вградена една от най-знаменитите личности на световната култура и ще разберем каква е българската връзка с това. Става дума за принца на поетите Пиер дю Рonsard, защото светът тази година отбелязва 500 години от рождението на великия поет и вдъхновител на течението Плеяда, радетел за обновението на френския език, една истинска ренесансова личност, занимавала се с какво ли не, но любопитното тук в случая е, че съществува висока вероятност обновителят на френския език, великия поет и градител на френския ренесанс, да се окаже, че е потомък на знатен български род. Ето тук е интересното в случая. Казваме всичко това пак, повтарям, преди да се развихрят нашите страсти, в които ще покажем на какво сме способни, пък който разбрал. Госта ни днес е случая изследователят Лъчезар Тошев. Здравейте, господин Тошев. Сега, първо да изясним на хората, които случайно не знаят, кой е Пиер дю Рonsard. Да, и много благодаря за тая възможност да разговаряме за Пиер дю Рonsard по времето, когато Франция чества 500 години от неговото Мисля, че рождение. света го прави, или поне цивилизованата част от света. И света също така отбелязва 500 години от рождението на Пиер дю Рonsard, който е роден на 11 септември. След няколко дни се пада датата. И ние в този разговор всъщност отбелязваме тая 500 годишнина. Да, сега... Това не много медии правят у нас, а се заслужава и ние, както французите, да отбелязваме тази бележита личност, която е, разбира се, част от френската култура, но не само на Франция, но на цяла Европа. Така. И това е един човек, който пък никога не е прикривал своя произход, който идва от там, където Дунава студен край Тракия минава. Така, поетично казано. Това е принца на поетите Пиер дю Рonsard. Ето го Пиер дю Рonsard. Всъщност в публикацията, заедно с видеото, ще намерите повечето от тези изображения. И това е един негов портрет, който се намира в замъка Блуа на Луара, близо до неговото родно място. Да. Ето го, имате го цветно също. Да, точно защото така. Това е масло, изпълнен с масло. Това е един негов портрет. Един човек, който е роден преди 500 години и е изиграл голяма роля за френския ренесанс, за формирането на съвременния френски език и става и претеча на класицизма дори. Тоест на следващата вълна културна, която следва след ренесанс. Пиер дю Рonsard създава една група поети, наречена Плеядата, която имитира античната плеяда от гръцки поети. Това е характерно за началото изобщо на Ренесанс. Ренесанс се идеализира античността. И в тази група Плеядата има такива, които се възхищават от гръцката античност и други от римската, от латинската. Той създава тази група, която в самото начало на своето съществуване приема един манифест за прослава на френският език и защита на френският език. И този манифест
призовава вместо на латински, както е било до тогава, официалните комуникации да бъдат на латински, да бъдат на френски. Да. И тази група също създава така наречените неологизми, т.е. нови думи създава във френския език, за да бъде този език по-изящен, по-красив и да може по-добре да обяснява нещата с новите думи. У нас, например, такава роля играе Иван Вазов със създаване на нови думи в български език. Да. Но там това е Пиер дю Ронсар. Без съмнение това е един френски поет. Принца на поетите. Принца на поетите. Да. Отначало той започва като поет на принцовете. Той е придворен всъщност, както и баща му. И целият му род са близки до кралското семейство. Той е бил паш, като момче на 12 години на дофина на престолонаследника Франсуа и след това, след смъртта му на другия следващия престолонаследник. В ония времена такава позиция имала малко по-различна конотация от сегашното слугуване. Това е част от свитата на престолонаследника и следващия престолонаследник. Тесния кръг горе в властта. Следващия престолонаследник Анри II, той става крал, Анри II Валуа. Той е много близък с Ронсар, тъй като той е бил при него паш. Също така той придружава Мадлен де Валуа в Шотландия, където тя се омъжва за шотландския крал и той е паш и на шотландския крал, а на връщане оттам минава през английския кралски двор. Също така в Германия и за него се говори, че това е един много обещаващ бъдещ дипломат. Дипломат, точно така. Защото той знае много езици, плюс античните езици, старогръцки и латински, но знае също езиците на тези всичките държави. Обаче той оглушава, в голяма степен си загубва слуха и за него дипломатическата кариера приключва още преди да е започнала. И тогава той се обръща към поезията. Има и забежки и към науката, което е характерно за онова ренесансово време. Да. И също така по-нататък той става и духовник. Даже духовник на краля отначало и след това става игумен на манастири, абат и така нататък. И дори е погребан в един манастир, където завършва живота си, манастира Свети Козма. И там на неговата надгробна плоча, която е в момента прибрана вътре, първата надгробна плоча, сега има друга с друг текст, но в стария текст там неговите приятели и по негово желание е написано как музите са го орисали да изгрее от изток и да залезе на запад. Сега, аз имам един личен момент тук да ви споделя. Моят дядо е бил приятел с Стилян Чилингиров, който е написал една книга "Какво е дал българинът на другите народи". Заради тая книга след 9 септември 1944 е пратен на лагер и за благодарност. Заради това, че го обвиняват, че е шовинист. Обаче той там пише, че всъщност Пиер дю Ронсар е от България и това ме заинтригува. За първи път се срещнах с тази информация, чрез тази книжка на Стилян Чилингиров. И след това започнах да се интересувам от тази тема. И ето сега стигаме до това, че след смъртта на Ронсар, една година по-късно, неговият ученик Клод Бине издава една книжка, която се казва "Слово за живота на Пиер дю Ронсар". И ето тук е първата страница от тази книжка. Това е нещо като житиепис. Биография. Биография. Това е първият биограф на Пиер дю Ронсар, но не е единствения. Тъй като са такава видна фигура, има много биографии. Това е първата страница от това произведение на Клод Бине. Тук съм подчертал за неговия произход, който казва, че той води произхода си от България. Ето тук. Буквално написано България. Ето, подчертал съм го, за да не се види добре. И, има го на моя блог, някои даже са го взели с подчертаването, да са живи и здрави. Сега, това е интересно, още повече, че той самият Ронсар пише през 1554 година една елегия, която посвещава... Тогава 30 годишен. Посвещава на един историк и литератор от Лангедок.
Южна Франция, Югозападна Франция, Лангедок, който се казва Пиер де Паскал, 1554 година. И там в това произведение той описва произхода си, по линия на баща си и по линия на майка си. Вероятно е смятал, че за този историк това ще бъде интересна информация. И там е написан един текст, който е преведен по различни начини, но ето мога да ви кажа тук какво гласи той в превод на Пенчо Симов, и към него аз съм добавил и част от превода на Лилия Панова, доктор Панова, която издаде книжка с поезия на Ронсар по повод един фестивал, който правихме в Свищов през 2009 година. Та там той, самият Ронсар, пише: предците ми дошли са от една държава, где Дунава студен край Тракия минава. Отвъд Унгария е то. Това е за бащата. За рода на баща му. Да. Всъщност, тук няма как да се сбърка локацията. Отвъд Унгария, където Дунава и Тракия... Дунгри, което означава по-надолу от Унгария, по Дунава. По-надолу, където Дунава граничи с Тракия. Тоест на брега на Дунава. Няма как да е във вътрешността. Няма как, Не може. И това нещо се повтаря, този текст, след 10 години. Той пише една елегия, посветена на един член на плеядата, Реми Бело. И абсолютно аз съм си поиграл тук да сравня текстовете на различните версии, тъй като до Реми Бело има 3 версии на тази елегия, написани от Ронсар. И всъщност открих само 2 различни думи, които са без голямо значение за тази история. И там той повтаря същото нещо, абсолютно същото, как рода на баща му е там, откъдето Дунава студен край Тракия минава, по-надолу от Унгария. И сега започват едни спекулации. Всъщност, още малко да изясним, според наличните извори, баща му ли е първия, който се е преместил и който е мигрирал в посока на Франция? Не е баща му. Баща му е известен... Аз колкото знам, става дума за доста време назад, може би 100 години, ако не и повече, когато рода на предците на Ронсан са тръгнали към... В първата половина на 14 век. Но това се разбира малко по-късно. Тоест някъде е така около нашествието на османците, така да го разбираме. Преди в навечерието. Един българин през 76-та година публикува в списание Отечество, брой 3, ето тук копия от тая публикация, на страница 19. Той се казва Любомир Йорданов. Той е бил във Френския архив и е открил един документ за родословието на Ронсар, от който е публикувал факсимиле, което е компилация между различни страници залепени, двете страници залепени. И аз поисках да намеря оригиналния документ, без да е компилиран, да видя какво пише, да има ли нещо на гърба и така нататък. Поисках го и си платих, тук е таксата, ето, фактурата. Както винаги всичко е пунктуално и акуратно при вас. Така. И струва 23 евро и 92 цента. Тази такса, като датата е 6 април 2010 година, когато е внесена таксата. Обаче минаха много месеци и аз не получавам този документ. Там трябва да кажа, това в Националния архив на Франция или къде? В Националната библиотека на Франция. В отдела за стари ръкописи. Защото след като е известно, че има такъв документ, те не би трябвало да създават пречки той да се получи. Обаче след 9 месеца чакане, аз казах, в такъв случай, ако не ми давате документа, ще ми върнете парите. И те казаха, не може, те са осчетоводени, но тогава казах, трябва да ми дадете документ. И така ми дадоха документът, всичко това беше... Тоест, чрез таксата оказахте натиск върху тях. Те не могат да върнат парите, обаче тогава и така и получих. Ето го този прочут документ, който е видял Любомир Йорданов, но ето, аз съм го публикувал също на моя блог цветно. Документ за родословието на рода Ронсар
и по-нататък за рода Шодрие. Това е рода на майката на Ронсар. Да. Може би ще кажа две думи и за рода Шодрие. Да. Но ето тук той започва това родословие с печат от Кралската библиотека. Да. Започва с следния текст. Бодуен де Ронсар де Бюлгари. Бодуен де Ронсар от България. От България, то буквално. Капитан на унгарците, който той доведе при краля Филип Валуа срещу англичаните. Той се е включил във войната, вероятно като наемник. Тогава, през Каквато е била практиката. 1337 година, избухва 100-годишната война и през 1346 година английска армия нахлува във Франция. Сега, английския крал и френския крал са роднини, но това не пречи на английския крал да има претенции върху френския престол. И може би даже точно заради това. И след една морска битка и така нататък, през 1346 година започват сухопътните операции. Най-голямата битка тогава при Креси, която англичаните печелят. И сега в това, което пише самият Пиер дю Ронсар за своят прародител, който е дошъл от там, където Дунава край Тракия минава, той казва, че той спечелил за краля много лаври, своя слава и бил надарен с имение покрай Луара, титла, и там забравил за дом, страна, за братя и баща, и на своите потомци дал съдба, а на очите мои светлина. Пише Пиер дю Ронсар. Той се е прославил като войн. Като войн, да. Сега това е било, значи в периода между 1346 и 1350, в този 4 годишен период. Защо? Защото след 1350 избухва голяма чумна епидемия, която прекратява военните действия за доста време. Така. Аз проверих също списъка на рицарите, участвали в битката при Креси, където Бодуен де Ронсар отсъства. Няма такъв. Никъде го няма в този списък, а има такъв списък на всички рицари. Следователно, той трябва да се е проявил в тази битка по някакъв начин, за да получи наградата от краля, който умира след 4 години. Имаме ли информация как се е казвал този така прародител на принца на поетите с името си дадено му тук по нашите земи някъде? Нямаме от нашите земи такава информация, обаче... Защото очевидно е, че Бодуен и така нататък, това е име, което той е приел вероятно вече когато е бил на френска земя. Да, той тогава се оженил и станал французин, на практика, Пиер дю Ронсар. Обаче ние имаме подобни имена в България, записани в синодите на цар Борил, например, воеводата Балдю. Имаме преди това Константин Бодин, въстанието на Константин Бодин. Имаме една чернова на писмо на цар Иван Шишман: до тебе, Бауле. Баул е войвода, вероятно на Свищов да е бил. Той в Румъния са намерени тези писма на цар Шишман, който иска в Никопол да дойдат неговите благородници с войските. Сега до Свищов ще стигнем, защото той е, може би, крайната точка на днешния специално разказ, но преди това още малко информация. Всъщност интереса към произхода на Ронсар от тази публикация в Отечество ли произлиза? Оттам започва. И така търсачеството. Обаче аз казах, че много преди това, 30-те години, Стилян Челингиров издава книгата "Какво е дал българин на другите народи". И така. Не е обърнато внимание. Сега, у нас се появиха различни версии откъде би могъл да бъде Пиер дю Ронсар. Обаче, в последно време възникна някакъв внезапен интерес към Ронсар. Тук професор Пламен Павлов и още един друг търсач. Професор Пламен Павлов ми е приятел, и на мен също. Истината ми е по-важна. Така. Това е копие от хроника на района на Вандом, където е замъка на Ронсар. Шато де ла Посониер. И там за годините 1037-11 век се показва, че в този район е имало една местност, която се нарича Ронсар. Преди идването на първия Ронсар. Тоест няма нужда да търсиме в България, в Румъния
Сърбия или някъде другаде подобни имена, от които да ги превеждаме от Трън или от Будил или така нататък, защото това място Ронсар е съществувало там във Франция. Ето го доказателството тук. Да. Това е на 2 км от замъка Посониер, това място. Ронсар. Та има една рекичка. Ронсар означава от местността Ронсар. Да, така че всякакви опити за преводи тук отпадат. Преди да видим всъщност къде са разминаванията между групата на Пламен Павлов и вашите изследвания, тук чета, че 9 документа свидетелстват за българския, без да уточняваме откъде, произход на Пиер дю Ронсар, като най-важните от тях са генеалогични справки, изготвени от канцеларията на самия Луи XIV, Луи XIV. Аз се показах тази справка. Да, точно така. Да. Но сега от тук нататък, къде започват разминаванията, значи приема се за безспорно, че той има български корени. Тук спор няма. Има спорове. В Франция, например, има групата от Посониер, приема, че има български корени, но групата от Тур смята, че си измислил българските Значи и там корени. Има 2 цеха. Сега, може би тези в Тур не могат да приемат, че е български произход. Да. Така. Той казва Тракия, защото иска да се сравни с Орфей. Да, обаче всъщност си е оттам, от Франция. Да, но този документ, който показахме току-що, той е административен. Той няма нищо общо с някакви поезии, литература. Той е административен документ. Доказваш благородството на рода Ронсар, тъй като имало спорване. Дали рода Ронсар има право на благороден произход, легитимно, или няма. И с този документ се доказва, че има и че първия, който е Бодуен де Ронсар. Сега, като говорим за Тракия, сега казваме, че групата Плеяда идеализира античността. Така че те би трябвало да знаят как са се наричали районите в една антична епоха. И ето тук това е карта, която съм приснимал от енциклопедията Ларус, френската енциклопедия. На съседната страница е статията за Ронсар, между другото. И тук се вижда в карта на префектурите и диоцезите по времето на Диоклициан, че ето, тук между Никопол и Свищов е границата между Мизия и Тракия. Тоест Тракия стига до Дунава, според тази карта. Ние може да Тракия кажем... започва от Никопол и отива към Дунав. И отива към устието на изток. Да, започва и свършва на Егейско море, долу. Да. Може да кажем, че това е една карта произволна, която няма доказателства, обаче такива доказателства има. И ето това е една снимка, която аз съм направил на граничен камък между Мизия и Тракия, намерен в района на село Хотница, на север от Търново. На север от Балкана, на север от Търново, Хотница, където тук един чиновник римски Руф по времето на божествения Траян, партийски, император Траян, поставя границата между Мизия и Тракия. И границата е наречена Финес, а не Лимес, т.е. вътрешната граница. Тези земи, които сега сме свикнали да наричаме общо Мизия, на север от Стара планина, тогава не е било така. И всъщност това показва, че картата е вярна. Този камък се намира под камбаните на манастира Света Троица в Търново и е използван като строителен материал. Но надписът е отгоре и може да се види. Сега на нашия общ приятел Пламен Павлов тезата е, че той е пак от край Дунавските земи, но малко по-на запад от Свищов или по-на изток. От Ниш. От Ниш. Доста голяма разлика. Ниш не е нито бил в Тракия тогава, когато е била Римската империя, нито е край Дунава. Сега, второ, което казвам, не може да я видим, защото там рода е царски. Това са шишмановци, те са царе и деспоти. Деспот може да се приеме, че съответства на титлата херцог. Същото се отнася за Силистра, Каварна, Калиакра. Това е деспотство. Тоест има много висока титла. А самия Ронсар казва, че неговият прародител е маркиз. Това е едно средно ниво.
И от тези дунавски градове, които тогава са Видин, Никопол, Свищов и Силистра, други няма. Да. Русе се появява по-късно. От тях... Как се нарича Свищов по това време? Свищов се нарича. Свищов. Да, обаче ето тук намираме един арабски географ, който е служил на краля на Сицилия от началото на 12 век, Ал-Идриси, известен като Абу Абдалах Мохамед Ал-Идриси. Това му е цялото име. Да. Той е направил пътуване и направил карти. И така казва. Също така от град Бидуни до град Собес Кастро или Совас Кастро, което е Свищов. Да. На изток има 1 ден и половина път. От град Собес Кастро до град Агризинос Разград има 70 мили или 2 дни път. Тоест той нарича града, Кастро значи град, крепост. Да. Крепост, Кастро, Соваст или Собаст. Да. Совест по друг прочит, което означава града на Севаста. Там има Севаст. Да. Севаст е средно ниво. Да. На благородство. Не Севастократор. Не Севастократор, а Севаст. Да. Севастократор е принц. По-нагоре. Той е брата на царя, е Севастократор, примерно. След това следва деспот, което е равно на херцог. А тук става въпрос само за Севаст. Тоест, Свищов се управлява, той не е бил такъв град като резиденция на царе или на деспоти. Той е бил по-ниско ниво. Ниско, но средно ниво. Да. И той също тук го казва, че този град е хубав, многолюден и цветущ град край реката. Така че имаме доказателство. Така, значи, всъщност, пак да се върнем на това, според вас, и не само според вас, те и другия колектив на около Пламен Павлов твърди, че е безспорно, че произхода на Ронсар, на Пиер дю Ронсар, принца на поетите, е тук от нашите български земи. Но има ли нещо общо Трън с произхода защото тази версия така се прокарва, че той е бил от... А къде е Трън, къде е Свищов? Разликата не е... Капиново и всякакви други имена се опитват тук някои наши изследователи да транслитерират така, но не е вярно, тъй като показах, че името Ронсар не идва от превод на място в България или в Румъния. А място, което е във френска територия. Място, което е било там много преди да дойде първия Ронсар. И сега има даже във Франция спекулация какво означава думата Ронсар или Росар, защото първо без на Росар в първото той има версия, че той така се и казвал, че не е Ронсар, а е Росар. Росар. Да. Даже Росар Дъс и Росар Т. Обаче на самия замък Посониер има, както върху камината вътре, така и върху фасадата, има рози в пламъци, които излизат. Което означава пламтящи рози. Росардиен. Росар. А над камината има един интересен девиз, който може би да ви го каже. С големи усилия успяхме от латински, съкратено, да го преведем на български, защото не може да има точен превод, но той изгласи нещо такова. Успехите на новите поколения не отменят заслугите на предишните. И това е написано върху камината. Кой да се сеща от време на време за такъв един девиз? Сега, в края, преди да приключим тази бърза обиколка, тя е и историческа, и географическа, и биографична, и изобщо така, а и културна обиколка. Какво мислят обаче французите по темата на тук нашите прения вътрешни, че Ронсар е българин, а освен това, че е от два доста различни краища на нашата сегашна държава? Сега, французите имат посланник в България. По времето през 2009 година, когато правихме фестивала в Свищов Ронсарови дни, тогава посланник беше Етиен дю Понсен. Между другото, този фестивал, който го правите, периодичен ли или еднократно? Той се случи еднократно, но имат амбиция да го повторят, да правим през 2 години поне, да го правим, но не се получи по-нататък. Но тогава той изпраща едно писмо на тогавашния френски посланник. Тогавашния кмет на Свищов, Станислав Благов. Това сега е много важно. Изпраща писмо, ето входящия номер от 25 март 2009 година, в което
има следния текст. Франция е свързана с Свищов чрез произхода на френския поет Пиер дю Ронсар. Франция казва, конкретно с Свищов, не с България, с Свищов. Ето, пишете да. Така. И това означава, че френският посланник е приел тези аргументи и е приел, че Пиер дю Ронсар води корените си от Свищов. Сега, в рамките на тази 500 годишнина, вие направихте ли някакви, все пак във Франция това ще бъде отбелязано по начина, по който те си го правят, и пишно, и ефектно. Масово. И масово, да, и запомнящо се. Направихте ли някакви, или вие, или общо някой от наша страна, някакви постъпки там някъде да се спомене поне, че произхода на Пиер дю Ронсар, предците му, предшествениците му водят началото си тук от български в френската енциклопедия на статията за Ронсар са сложили на френски език, аз имам публикация на френски език на статия за произхода на Пиер дю Ронсар, са сложили линк към моя блог, който има около 3500 посещения до сега на френски. Да, така че там имало хора, които са се поинтересували от тази публикация. Това тогава, сега в рамките на сега септември месец. Аз нямам възможност да знам това, обаче следя по интернет, че във Франция масово има в момента прояви, свързани с Ронсар. Независимо, че те също имат, да кажем, известни противоречия политически в момента, когато стане дума за Ронсар, всички са... Те винаги намират начин да се обединят французите, което ние пак какво направихме? Ние направихме улица в София, която се казва Пиер дю Ронсар, близо до Нов български университет. Това е решението на Общинския съвет. Изпратих едно предложение на кмета на Свищов, сега Генчо Генчев, да има едно подходящо място в Свищов, да се сложи бюст на Ронсар или друг вид паметник на Ронсар, за да се отбележи мястото, откъдето всъщност са тръгнали неговите предци, начало на една рота унгарци да воюват за краля Филип Валуа срещу англичаните. Нашата, пак отново се връщаме и наистина приключваме с това, нашата дипломатическа и културна мисия в Париж, във Франция, ангажирана ли е, приема ли го тази мисия, все пак казваме, някъде там да се спомене и това, когато се говори, ето го 11 септември наближава 500 годишни. След няколко дни не мога да ви кажа, нямам отговор на този въпрос. Обаче би било добре да има такъв интерес. Не са много тия световни знаменитости, които са с български произход. Човекът поставил короната на Ренесанса и във Франция, и в Европа, и претечата на класицизма. Това е забележителна фигура за европейската култура. И ние се радваме, че той има и български произход. Но без да искаме да сложим ръка върху Ронсар, защото той е френски поет, но той би могъл да послужи като един мост между френската култура и българската култура. И да има възможност да се създават общи българо-френски или европейски прояви, свързани с Ронсар или по повод Ронсар. Дай Боже да се научим да градим мостове между нашата и френската и въобще нашата и европейската култура. Благодаря ви, пожелавам ви успех!